Всичките 16 зрелостници от 12-я клас на Хасковската професионална гимназия по механо и електротехника Стойчо и Кица Марчеви са получили слаби оценки на втората задължителна матура, която е за придобиване на професионална квалификация. За случилото се децата от паралелката за системно програмиране са подали жалба в регионалното управление на образованието. Те обвиняват за двойките учителката Наталия Пенева, която освен, че е техен преподавател, е и председател на комисията, проверявала и оценявала изпитните им работи. Ще извършим необходимата проверка и ще дадем отговор на това, което сме констатирали. Общо заето недоволстват от учителя, но това трябва да се провери. Кой е причина за този слаб успех в целия клас? Според родителите и учениците, заради постоянни конфликти с класа, учителката се била заканила, че никой няма да издържи държавния изпит. Моите колеги и аз обсъдихме въпроси и смятам, че до края на месеца ще можем да намерим вече отговор, който да удовлетворява и ученици, и нас за слабия резултат. Няма никакъв вариант да бъдат анулирани резултатите, те са окончателни. Но пък учениците в 12-ти клас имат възможност да положат изпита в сесията август-септември. Така че, ако са достатъчно мотивирани, ще поправят този резултат. Директорът на гимназията Тихомир Калинов заяви, че въпросната учителка нямала специално отношение към децата. Аз не смятам, че някой има интерес в училище да ощетя особено ученици. И в това число аз като директор смятам, че всички наши ученици би трябвало да завършат и да покажат добри резултати на изпитите. Аз никога не бих направил нещо, което да е в ущърб на учениците. Според Калинов, причината за ниските резултати е в по-високия изискуем праг от точки на изпита по професионална подготовка, а децата не са се справили на теоретичната част. Те с тримата оценители, които са комисия, си дават оценката за всяка една работа. И доколкото виждам аз от това, което са оценявали, нямат разминаване между тях си каква е оценката на всеки един ученик. След когато оцени работата, нали, получи се оценка, след това се разсекретяват, т.е. отварят се пликовете и се вижда коя работа на кого, на кой ученик е и кой ученик каква оценка получава. Така че да се говори, че някоя учителка е така се решила да пише двойки на всички да ги скъса, е просто безпредметно. Междувременно след случилото се друга преподавателка от училището е подала молба за освобождаване. По думите на директора, тя не е посочила причините за напускането си. По неофициална информация, точно случилото се с 12-я клас е провокирало тази реакция у младата жена.